Уважаеми настоящи и бъдещи клиенти на YouShipments, здравейте! Пращаме ви поздрави от нашата фабрика за пратки в град Русе. Защо YouShipments е фабрика за пратки? Защото за тези 10 години успяхме да изградим собствена, независима мрежа за международни доставки на пратки, идващи от онлайн магазини. Защото тази мрежа, изградената от нас мрежа, функционира в партньорство с над 40 от най-силните и разпознаваеми куриерски компании в Европа и в света. Защото партнирайки си с тези десетки куриерски компании, ние успяхме да обединим цялото им портфолио от услуги, всички възможни тяхни методи за доставка в един клиентски интерфейс, в една интеграция, така че вашия онлайн магазин да има възможността, продавайки на международни пазари, да доставя с над 600 метода за доставка. Като говорим за методи за доставка и за стотици методи за доставка, защо те са толкова много и по какво се различават? Различават се по транзитно време. Next Day Delivery Air Express, икономична сухопътна доставка, с или без активна опция наложен платеж, до вашия личен или бизнес адрес, до избрана от вас офис локация на предпочитания от вас куриер, възможно най-близко до вас, или до така наречените локари или автоматични пощенски станции. YouShipments е фабрика за пратки, защото през нашата мрежа вашите онлайн магазини имат възможността да продават и доставят до 17 европейски държави с активна опция наложен платеж. Всичко това ние от YouShipments дължим на нашите дългогодишни и лоялни клиенти. Уважаеми клиенти, благодарим ви! И защото искаме да направим нашата мрежа максимално достъпна до по-голям брой онлайн търговци, решихме да опаковаме нашата API документация в така наречения SDK или Software Development Kit, така че с минимална инвестиция в разработка, в IT разработка, вашите онлайн магазини да имат възможността да изградат най-стабилната интегрирана връзка между предпочетената от вас онлайн платформа и логистичната куриерска и fulfillment мрежа на YouShipments. Сега нашия приятел и консултант в разработката на Software Development Kit или така наречения SDK Богдан Ковачев ще влезне в дълбок детайл по отношение на техническата страна на тази разработка и какви ползи има тя за вашия онлайн бизнес.